Гледате дискусионно студио на телевизия СК. Аз съм Стоян Иванов и разговарям с професор Владимир Чуков. И така, Съединените щати, поредната империя, бягат, изтеглят се от Афганистан. Само че някои други остават. Кои са те и защо? Да, един дълъг епизод. Кои са те и въобще какви са условията за тяхното оставане? Нека да кажем, това е Турция. Месеци преди да стане факт споразумението двустранното, официално, просто двете страни преговаряха. Като Ердоган счита се, че предлагайки на Байден да останат в Афганистан и да устояват интересите на НАТО, всъщност той би могъл да има допълнителни карти в така обтегнатите американо-турски отношения. И общо взето той се опита да направи една сделка. Ние оставаме, защитаваме вашите интереси, а вие ни опрощавате така сделката S-400. Това е противоракетната система на руснаците, които всъщност отрови двустранните отношения. Трябваше да минат месеци, докато нещата се урегулираха и най-накрая се стигна до наистина споразумение. Като сега Турция остава в Кабул. Турция остава на летището в Кабул, което всъщност може би най-голямата врата въобще в целия Афганистан. Оттам влизат военните контингенти, оттам се прави десанта, оттам влизат хуманитарните помощи. Всъщност това е точката, която държи правителство въобще в Афганистан, което е легитимно. Което е легитимно. И това е много, много важен компонент. Или, ако ми питате мен, това е стратегията на щатите в Сирия. Най-вероятно това ще бъде стратегията на щатите в Ирак. Тоест един контингент, естествено в базите, военните бази, които са наоколо, ако е необходимо, веднага ще дадат американските самолети. Но трябва да имате някакъв контингент сухопътен. И тази роля ще играе турски контингент, който е 500 човека. Сега, има две особености. Значи, споразумението стана ясно. Първата особеност е, че на турците се забранява да излизат извън летището. Точка. Само там. Никакви операции из страната. Тоест някакви претенции турски към отделни точки, отделни така бойни полета. Не, никакви. Там седат и пазат. И второ, това, което е много интересно, те могат да си поканат външни партньори. И ето тук се появяват двама още контрактори. Първите това са пакистанците, които, нали, очакваме. Те имат много близки отношения Турция и Пакистан, но забележете и Унгария. Виктор Орбан се е съгласил, нали, на срещата в Брюксел, когато се видяха, нали, шефовете на НАТО. Буквално по време на посещението на Байден в Брюксел, ако спомните преди месец, тогава Орбан се е съгласил да има унгарски представители в рамките на този контингент. Тоест да не бъде само Турция представител на НАТО, но да бъдат и унгарците. Колко, как, какви ще бъдат функциите, не е много ясно. Добре, това не е символично присъствие все пак. 500 души са един батальон на практика. Хубаво, Пакистан ще изпрати там някаква помощ, Унгария ще изпрати рота 2. Това е наистина символично присъствие, което в интерес на истината, ако талибаните наистина искат да преземат летището, това батальон надали ще ги спре. Така е. Така е, но те няма да искат. Те няма да искат, ще ви кажа защо. Все едно да искате да преземете американска база в Сирия. Сега в момента иранците от време на време почват да ги обстрелват, но в момента, в който някой направи нещо подобно, пристигат самолетите и правят всичко на салата. Така че ето това е разликата между 2021 и 1989 година, в която всъщност руснаците оставиха на тепсия всичко на талибаните. Абсолютно всичко. Там не остана нищо. Нула. Естествено, талибаните пометаха всичко. Тоест, муджахидините? Тук, те не бяха талибани още, да. Муджахидините просто пометаха абсолютно всичко. И се стигне до правителство. Стигне се до Ислямски емират. Дори тогава, ако си спомняте, Мула Омар беше наречен Амир Ал-Муъминин. Това е повелител на правоверните, а халифа беше Осама Бен Ладен. Сега, точно тази ситуация според мен се иска да бъде предотвратена. И ето тук също мисля, че има няколко капана, които остават американците за себе си. Оттегляйки се първо на север, дестабилизация на Централно-Азиатските републики, които са част от организацията за договора за колективна сигурност на Русия. Русия веднага реагира.
тъй като те предложиха част от тези американски войски да се оттеглят в Централно-Азиатските републики. Те казаха, не, ние това не го искаме. Тоест, нека да кажем следното, че дестабилизацията в някаква степен дестабилизира Централна Азия и респективно има много силни предпратки към Русия. Да не забравяме, един от каналите на дрогата е точно към, на север. Писал съм много стати за най-големите така мулета. А Русия има свои военни бази, военни контингенти в повечето от средноазиатските страни. Така, от бившите средноазиатски републики. Значи, в Таджикистан... Таджикистан, да, те имат специално... Мисля, че и в Киргистан. Киргистан, Казахстан, да. Те са част от тази организация за колективна сигурност. Като трябва да кажем, че там са много мощни каналите за наркотрафик. Значи аз съм писал още преди много-много години, че най-известните и най-професионалните мулета са таджиките. Те, част от тези хора си вадат хляба, обслужвайки талибаните. След това Китай. Ето, това е една голяма тема. Китайците са дори много по-притеснени от руснаците. Много по-притеснени. Защо? Защото те имат една граница от 76 км с Афганистан. Тя е сухопътна и там няма КПП. Но забележете, тази част на Афганистан граничи с автономния уйгурски район. Синджан, разбирате ли? Тоест, досещате се, когато се съединят две области или два региона, в които наделява радикалния ислям, това би могло да подпали самия Китай. И още нещо. Много сериозен прът в инициативата един пояс, един път. В моя статия така достатъчно подробно съм описал, че китайците изведаха просто този свой проект през Пакистан на Арабско море, инвестирайки 60 милиарда долара на едно пристанище, което се намира в западната част на крайбрежието на Пакистан, Гладим се казва. А в същото време най-известният или пък най-функциониращият канал на талибаните, най-вече пак канала за Белия прашец, стига до Карачи. Разбирате, те се пресичат на пакистанската територия. Ето това, за което говорихте, тая провинция, където живеят уйгурите, да, която граничи с Афганистан, но и с Пакистан, а с Казахстан и други републики. Така, точно. Да. Много е кратка, много е малка, но все пак съществува, разбирате ли? И китайците са много обезпокоени, защото знаете, уйгурите са необица на тяхното ухо. Тя е просто етнос, който, за съжаление, има много силна терористична конотация. Те са навсякъде. Пощете в Сирия. Това са наемници, професионални муджахидини. Така че... Тя крушката си има опашка, защото потискането на уйгурите пак започна преди много десетилетия. Това ги радикализира. Оттам мюсюлмански и държави и организации с много пари започнаха да инвестират в Дори в Европарламента, между другото, ако си спомните, дори български евродепутати застанаха на каузата на уйгурите. Тук въпросът е друг. Ще посмее ли Китай да се намеси с военна сила или това, което Си Цзинпин преди малко го мернахме, говори, те ще ли с инфраструктура и по не знам какъв си начин да помагат? Значи, вижте, талибаните също доказват. Ето, вчера имаше изявление на говорителя на Политбюро на талибанското движение. Събележете. Защото Китай ще е поредната империя, която би се намесила там, ако се намеси, ако китайците не са преценили. Заповядайте, имате нашите мини, инвестирайте, вие сте добре дошли. В същото време, забележете, афганистански талибани, пакистански талибани, армия за освобождение на Балучистан. Значи това е една мрежа, нека така, терористи. Нали, едните такива, другите втори, които атакуват пристанище Гладим, за което стана въпрос на пакистанското крайбрежие на Арабско море. Там, където е всъщност вратата на един пояс, един път. Разбирате ли? Тоест, едните ви говорят едно, другите правят коренно различно. И оттам идва всъщност и голямото недоверие към талибаните. Защото това не е някаква стройна организация. Тук не става въпрос за някакви, нали,
едва ли не конгреси, някакви стройни редици. Вие имате просто една мрежа, която в момента започна много силно да се активира. И вие не можете да кажете на лявата ръка какво да прави дясната ръка или в центъра, разбирате ли? Тоест имате хора, които просто имат разнопосочни интереси, но тоест, всички мразят за чужденците. Тази голяма идея за прокарване, включително на газопровод и петролопровод от Китай, знаете ли, това е една стара идея, Западен която... Китай надолу към Индийския океан, който излиза на пристанището, ви му споменах името. Бодам, това е 60, да. Той е в района на Карачи, да, в Пакистан е. Карачи е малко по-на изток. Това е добре, хубаво, окей, но близо е, там на Индийския океан. Да. Това вече зависи от талибаните, така ли излиза? Значи, пак ви казвам, зависи от талибаните, но талибаните не са единен монолитен субект. Разбирате ли? Има пакистански талибани. Има организации, които са работещи или съюзнически на пакистанските талибани, които имат коренно различни намерения, декларации и поведение спрямо от това, което говорят афганистанските пакистани, афганистанските талибани. Или една мрежа, силно институционализирана, силно присъстваща на терен, които много често има противоположни поведенчески характеристики. Едните приказват едно, другите говорят друго. Сега, ако трябва да кажем следното, талибаните наистина са изключително хитри. Сега, те буквално вчера предложиха примирие. Тримесечно примирие, но също какво? Всичките техни лидери, които са, въобще те са някъде около 7000 човека, са в афганистански затвори да бъдат пуснати. И второ, забележете, всички талибански лидери да бъдат премахнати от черния списък на ООН за санкции. 3 месеца. След 3 месеца не е много ясно какво ще предприемат. Те казват, ние сме хората от народа. Така че, разбирате ли, много е трудно с подобен тип организация. Избиват мене сравнение с едни победители на едни избори в България, ама няма да ги правят тези сравнение, че ще ме обвинят в не знам какво. А пак може господин Бойко Рашков да ме привика на разпит, знам ли? Аз... Сигурно съм изял някой. Все пак ние сме в Източна Европа, а не в Централна и Средна Азия. Нека да бъдем, поне нека да, нали, до сега говорихме, че Афганистан не може да бъде... Менталитетът на някои наши политици, искам да ви кажа, не е точно европейски. Но отклоняваме се от темата. Да. Добре. И какво сега? Афганистан ще стане отново държава, развъдник на и покровител на терористи, както беше по времето на първото управление на талибаните, така ли? Защото тогава, именно тогава, Бин Ладен за това отиде там. Той даже не се скри. Той съвсем публично отиде с пълната им подкрепа. Оттам си правеше организацията. Оттам изпращаше групите. Той и другите от неговата мрежа. Там се прибираха, когато са заплашени от нещо. Там направиха плановете за 11 септември. Да. В Афганистан всичко беше в Афганистан. Сега, цитирам отново талибаните, които твърдят, че това е минало. Те няма да допуснат терористична организация. Какво казва Русия, впрочем, по този повод? Те от една страна много се радват, че американците също излизат оттам. Защото казват, видяхте ли, вие не се смеете на нас, обаче да, така е. В същото време всичките им анализи обаче завършват. Все пак трябва да не бъдем злоради. Защо? Защото това, вика, е бумеранг, който може да дойде при нас. Аз ви казах, един от най-мощните канали, това е Северния канал за Белия прашец, минава през Таджикистан и отива къде? Към руския пазар. Това е нещо, което никой не може да го отрече. И една такава дестабилизация. Между другото, руснаците си оттеглиха дипломатическия състав от консулството в Мазари-Шериф. Един град, който е... Мазари-Шериф е горе на, ще не кажа, съветската граница, на таджикската граница. Да, почти. Оттеглиха го, защото там просто не е много ясно кой в момента управлява. А руснаците, да ви кажа правото, все още си остават с една много лоша слава в Афганистан, тъй като 79-89-та година, нали, аз съм чел архиви на талибаните. Искам да ви кажа, нещо ужасно е било. Ужасно. Просто не ми се иска да изкарам такива зловещи детайли, които човек наистина ще му настръхнат косите. Ето, съгласете се,
да преименувате на Джибула, на Наджиб, да му махнеш Аллах от името, просто няма как да нямате една реакция, която да е унищожителна. И просто стигате до едни антиполитики. Взимам отношение към изказването на Путин, че когато си в една държава, ти трябва да имаш отношение към традициите, към нравите, обичаите на 79-89 година беше точно анти, пример на това, което говори в момента Путин. Разбирате ли? Така. Останаха ни само 4 минутки. Много ми се ще да си поговорим за уж приближаващият по някакъв начин. Ама не, с вас май от година и половина тук в това стадио, ако не от две, си говорим, че аха, приближава към решение на сирийския конфликт. Какво се случва в Сирия? Особено с оглед на изявлението на Шойгу преди няколко дни. Да, просто взето много изненадващо. Ще ви кажа защо. Значи става въпрос за едно изказване на министра на отбраната Шойгу, Сергей Шойгу, на среща с представители на руската фирма Росвиртул. Това е една от най-известните фирми за производство на хеликоптери. И сега много интересни данни и факти дава той там, като се взима за отправна точка данните, които изнесе един специализиран руски сайт, Military File се казва, той е специално в тази област, което се казва, че нали, той е един доклад излезъл през март тази година, че до март тази година са и били използвани или просто били са пробвани, забележете, 231 руски нови оръжия в Сирия. 231. Шойгу при няколко дена говори за над 320. И те казват, чакайте, нали има примирие? Нали има примирие? Как от март до юли, изведнъж това са колко? Някъде около стотина оръжия нови са били използвани. Е там, когато говорят политици и военни, в такива случаи имат навика да се похвалват. Но да, това ето го Шойгу. Да. Но това с използването, както на времето Виетнам, сега може би и Афганистан, а и сега и Сирия. Лаборатория. Това е лаборатория за руските новите руски оръжия. Това ще да, и на Съединените щати, съответно и на Западна Европа, в различните страни, когато... Ще ви кажа, понеже нали, наблюдавам цялата тази война още от самата интервенция руската 2015 година, септември месец, края. Вие наричате интервенция, но истината, че да. Разбира се, отидоха там по покана все пак на официалното правителство. Какъвто и да е Асад, така беше. По покана на Иран, на Касим Слеймани. Асад изпрати официалната покана. Иначе операцията, вие сте го обяснявали в това студио, да. Операцията е замислена от тоя, дето го гръмнаха, Касим Слеймани. Там, айде да навлизаме в детайлите. Нямаме и време, имаме две минути. Време. Да. Кое е интересното? Тоест имате някъде около 90 оръжия, които са пробвани от март до сега. Сега, освен, може би да са сбъркали числата. 230. Ама какви са тези оръжия? Какво толкова са използвали? Сега, дори да бъде те 90 с тях и без тях, но над 200 са. Какво са използвали? Значи, говорим за... Нови боеприпаси, не, нови... Ето, това са новите Ту-95, Ту-160. Това са самолети. Самолети, значи говорим всички въоръжения. Mm-hmm. Всички въоръжения. Значи, те ги разделят... си ги извадили на бележка, не мога, добре. Не мога да ги запомня. Не мога да ги запомня. И хубаво, защото минутка имаме само. Да. Това е новата версия на Су-57. Нещо, което до този момент... Изтребител бомбардировач. Да. До сега не е влизал в бойни условия. Въртолетите Ми-28, К-52, нови дронове Орлан ДДС. Но има и една голяма група провал. Пълен провал. Значи това са всичко, което е във въздуха. ВВС се оказва непробиваемо. Пето, нова версия на кинжал. 10 пъти по-бърза ракета, отколкото звука. В същото време, неуспешно това са всичките наземни оръжия. Първо, танка-робот Уран 9. Всичко това, което е с лазерно управление, е тотален провал. Не могат да се бият в... не могат да бъдат ефективни в местности, които са гористи местности. Тоест, където има насечен терен. Спомням си, дори пробваха подобно нещо при превземането на Алепо 2016 година. Тотален провал.
Тоест в градски условия, пред силно пресечен терен, не гора, градски условия пресечен. Да, спрели се го. Така. Това е, нарекаха го, имаше и още един летящ танк. Също така, някакъв вид хеликоптер. Хеликоптер, да, сигурно, да. Който също се провали. Тоест всичко това, което е теренно, се провали. Което е във въздуха невероятни постижения. И това е всъщност голямата изнали, всъщност по-големия принос, новото в войната в Сирия. Тотално преимущество във въздух. И оръжия, които наистина, поне на този етап, твърдят западни специалисти, че наистина са много конкурентни по отношение на западните. Дори в някои пунктове просто са по-добри в ЗРВ установки. Тоест, противовъздушната отбрана са дори по-добре от западните. Mm-hmm. Ами, добре. Аз предполагам, че и американците поизпробваха някои от своите оръжия. Естествено. Естествено. Тук не става въпрос. Тук говорим за Русия. Понеже Шойгу пред няколко дена просто се е похвалил пред тия... И за финал. Хубаво се изпробваха оръжията. След тези последните преговори за Сирия, да очакваме ли все пак... Не да се реши окончателно, вие сте го говорили, ама поне да се споразумеете така да се мирне, да се кротне страната. Вижте, споразумението е Русия-Турция. Ето това нееднократно съм казал в вашето студио. Русия-Турция, значи при нас тук в България те са антагонисти. Колеги, погледнете Сирия, там е класика в жанра. Ето ще ви кажа, радикалите в Сирия, в Идлиб, тия, които са в южната част, това са всякакви терористи, джихадисти и не знам си какви. Почват да стрелят по Хмеймим. Почват да стрелят по руската база против представителите на Башар Асад. Веднага Русия казва на Турция, спрете ги. Буквално Турция казва на фронта Нусра. И буквално преди може би... А щатите запазиха ли си на изток от Ефрат контрола? Имат. Това ви казвам, това е тактиката. Имате 500 човека, които сега напоследък трябва да кажем, че напрежението от Ирак се пренесе и в Сирия и е безпрецедентно започнаха да обстрелват американски бази. Само, че тия бази не са с американци, а с кюрди от Иран. Защото в Ирак в момента е подпалена история, тотално подпалена. И в Ирак най-вероятно ще стане като в Афганистан. Започва да се оттеглят и в момента преговорят с премиер-министъра как да се оттеглят, колко да остават и така. И само последно да ви кажа това, което е много интересно. Брет Мангърк, който е представител на щатите в този сектор, това досие, е на посещение в Багдад, точно когато на посещение в Багдад е и министъра на иранското разузнаване. Тоест очевидно, че директно ще преговарят. Директно. Професор Владимир Чуков в коментар и анализ за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Благодаря много, професор Чуков. Благодаря. Пак не стигна на времето, но то се очакваше. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Хубаво е да се вдигаме от време на време очите от местните страсти, защото някои от тези неща, които обсъждаме, пак ще ни сполетят.